Пилешкото се реже на купчета и се овкусява със сол и пипер. Овалва се в мишестето, след това се изтупва от излишното. Пържи се до полуготовност на няколко пъти в около 60 мл сгорещено олио и се изважда. В същия съд за кратко се запържват наситнения джинджифил и наситнения чесън. Налива се оцета и когато се изпари, се сипват меда, виното и соевия сос. Щом сместа леко се сгъсти, се връща пилешкото и се готви още 3-4 минути. Морковите се оформят на тънки ленти и се сотират в останалото олио на силен огън. Трябва да останат леко хрупкави. Подправят се с лютия пипер, сол и черен пипер. Когато са готови, се овкусяват с сосамово олио. Пилешкото се сервира с соса върху канапе от морковите. Всяка порция се поръсва с наситнен пресен лук, а по желание и с черен сосам.